Общо 32 бебета, 17 момичета и 15 момчета, заченати инвитро с помощта на специализираната програма на Община Варна, са родени през 2021 година, отчетоха от администрацията. Програмата започна да работи през 2015 година, като средствата се отпускат на семейства и лица, живеещи на семейни начала, с установени репродуктивни проблеми. До 2000 лева се дават за изследвания и манипулации, които не се финансират от Центъра за асистирана репродукция. До 3500 лева се отпускат за изследвания, манипулации и инвитро процедури по донорска програма и до 2000 лева се предоставят за изследвания и манипулации или процедури с собствен генетичен материал. Образци на документите за кандидатстване са публикувани на сайта на Община Варна. До момента, благодарение на програмата, са се родили общо 112 бебета.